Господне, благословен от нине и до века. Буди мя, Господне, благословен от нине и до века. Буди мя, Господне, благословен от нине и до века. Уважаеми госпожи и господа, скъпи гости, празнуваме най-значими от християнските празници, посветени на Божията майка, Пресвета Дева Мария. Успение, заспиването на Пресвета Богородица е един от 12-те велики християнски празници, чествани и от православни, и от католици. Той е третият по значимост в християнския свят след Рождество и Възкресение. Този празник е познат още като Успение Богородично. Това е денят, в който Божията майка на 64 годишна възраст напуска земният си път и отива при своя син и наш Господ. Тя става майка на целия свят след разпъването на кръста на Исуса Христа и е покровителка на майчинството. Всецарицата е и застъпница пред Бога за нашите волни и неволни прегрешения, пазителка е на семейното огнище. Госпожи и господа, за мен е огромна радост да обявя началото на концерта "Пристан на спасение" в чест на великия християнски празник Успение на Пресвета Богородица, пред необятната шир и дълбина на морето, под коприната и прелеста на небето на свещения и спасителен бряг на България. Благодарим ви, че сте тук! От първите години на своя живот и до последните си дни на земята, Пресвета Богородица е пребъдвала в Господа. Богомислие, молитва, благочестие, смирение, кротост, труд, добротворство са нейните украшения и в Йерусалимския храм, и в дома на праведния старец Йосиф, и през време на земния живот на Господа и Исуса Христа, и след Неговото възкресение и възнесение
нека и подражаваме. След като се върнали от Елеонската планина, подир Възнесението Христово, светите апостоли прекарвали в Йерусалим, очаквайки Утешителя, Светия Дух, обещан им от Спасителя. Всички вярващи живеели в единодушие и любов и непрестанно се молели. С тях била и Божията майка. Понятно е колко радостно и утешително било присъствието на Божията майка за учениците, които скърбели за раздялата за своя учител. След слизането на Светия Дух над апостолите, през Света Богородица си останала в Йерусалим. Скъпи и били онези места, където страдал и умрял нейният Божествен Син. Често се молела на Голгота, на Елеонската планина и в градината, където било погребано тялото на Спасителя. Предполага се, че от нея християните възприели благочестивия обичай да посещават местата, осветени чрез присъствието на Господа Исуса Христа. Да святится имя Твое, да придет царствие Твое, да будет воля Твоя, яко на небеси, насущный даж нам днес, и не остави нам долги наши, якоже и мы оставляем должником нашим, и не введи свой искушением, но избави нас от лукавого. Когато Ирод започнал да гони Божията църква, пречистата Божия майка заминала за известно време в Ефес, където проповядвал свети Йоан Богослов. Има предание, че тя посетила Света гора Атонска и остров Кипър, където праведният Лазар, когато нейният син възкресил от мъртвите, бил епископ. Когато апостолите хвърляли жребий кой къде да отиде, за да проповядват Евангелието, Пресвета Богородица пожелала да дели трудовете с тях и казала да хвърлят жребий и за нея. Паднало и се Иверската земя и Света гора Атонска. Но ангел Божий се явил и казал да не напуска още Йерусалим. Но няколко години след това тя пожелала да посети Свети Лазар и се отправила на кораб за остров Кипър. По пътя се дигнала страшна буря. Корабът се отклонил от пътя си, отдалечил се от Кипър и стигнал до Света гора. Там имало езически храм, пълен с идоли. Но щом през Света Дева слязала на сухо, идолите паднали
и Света Богородица проповядвала на изплашените жители за своя син Иисуса Христа. Мнозина повярвали и Божията майка казала: това място ще бъде мой жребий, даден ми от моя син и Бог. Няма да оскъдне Божията милост на това място и аз ще му бъда застъпница. Затова отците на Света гора считат Божията майка своя покровителка и наричат още Света гора жребий на Божията майка. Преблагословената Божия майка и Приснодева Мария е извор на светлина, врата за вечния живот, неизтощима река на милосърдие, неизчерпаемо море на човеколюбие, благолепни духовни богатства и спасителни чудеса, мост и лествица към небето, съкровище на чистотата, кандило благовонно и мирок драгоценно, огнезрачна колесница и чертог на Словото, усърдна молитвеница и ходатайка за всички молещи се. От векове и до ден днешен най-често срещаното женско име на планетата е Мария. И това е памет, почит и земна прослава на Пресветата Божия майка, знак за упованието в нейната милост, за вярата в славата и непомръкващото сияние на Божествения нейн Син, Спасителят Господа наш Исуса Христа. Святи
Когато гоненията отихнали, Пресвета Богородица се върнала в Йерусалим и живяла там, обкръжена от благоговейна любов. Мнозина дохождали от далечни страни, за да я видят. Древно послание на свети Игнатий Богоносец казва: много са у нас жените, които желаят да видят майката Иисусова. Тази девствуваща майка Божия е изпълнена с всякаква благодат. В гоненията тя е благодушна, при сиромашия и лишения не скърби. На оскърбяващите я не се гневи, но им прави добро. В щастие е кротка, към бедния милосърдна им помага, но не търпи възставащите против нашата вяра. Тя е благовестница на нашето благочестие и наставница на верните във всяко добро дело. А особено обича смирените, защото сама тя във всичко е смирена. Пресвета Богородица била вече в преклонни години, 64 годишна. Веднъж, когато се молела на Елеонската планина, тя видяла пред себе си Архангел Гавриил, който държал в ръка палмово клонче. Той възвестил, че след 3 дни тя ще се представи отвъд. Твоят син и Бог наш ще те вземе в своето горно царство, за да живееш и царстваш с него вечно. Тя коленичила и дълго се молела, като благодарила на Господа. Когато се върнала у дома, свети Йоан Богослов бил изумен от сиянието, което озарявало нейното лице. Тя му известила за случилото се, украсила дома като за радостно тържество, завещала на 2 бедни вдовици дрехите си и помолила Йоан да я погребе в село Гетсимания, където лежали нейните родители и свети Йосиф, обручник. Всички плачели и скърбели за раздялата с Божията майка, но тя ги утешавала. Предавала им думите на Архангела, показвала им райското клонче и обещавала винаги да се моли за тях. Достойно est Яково истину блажити Тя, Богородицу, присно блаженную и пренепорочную и Матер Бога нашего, честнейшую Херувим и славнейшую без сравнения Серафим, без истления Бога слова рощую, сущую Богородицу, Тя Пресвета Богородица имала още едно желание – да види отново светите апостоли, които били пръснати по целия свят, да проповядват Евангелието. И желанието й се изпълнило. По чуден начин всички апостоли, освен Тома, били пренесени в Йерусалим и се явили пред вратите на нейния дом.
Дошъл и свети апостол Павел с учениците си. Не плачете, приятели и ученици Христови, и не помрачавайте радостта ми с вашата скръб. А радвайте се с мене, задето отивам при моя син и Бог. А като погребете тялото ми, върнете се всички на своята работа. Пресветата Богородица дълго беседвала с тях. Благословила ги и всички се молили на Бога за целия свят. Настъпил денят на нейното представяне. От сутринта свещи горели в дома в знак на радост и тържество. Апостолите се молели и славословили Бога. Божията майка възлегнала на украсен одър, радостно очаквайки смъртта. Изведнъж в третия час чудна светлина озарила стаята. Покривът на къщата като че ли се разтворил и чудно явление се представило пред очите на всички. Сам Господ Исус Христос в небесна слава, обкръжен от ликове ангели и светци, слязал от небесата за душата на света Богородица. Душата ми величае Господа, възкликнала тя, и духът ми се зарадва в Бога, Спасителя мой, задето Той милостно погледна смирението на рабинята си. Господ повикал пречистата своя майка за вечен живот и след това се чуло пение на ангели, които славали с думите на архангел Гавриил: радвай се, благодатна, Господ е с тебе, благословена си ти между жените. Всички с благоговение гледали това славно видение. А когато след това пристъпили към одъра, на който лежало пречистото тяло на Божията майка, видели, че лицето й сияе като слънце и чудно благоухание се разляло в стаята. Сърцата на всички присъстващи са изпълнили с неизказана духовна радост. Кой ще намери жена добродетелна? Нейната цена е по-висока от бисер. Сърцето на мъжа е уверено в нея и той не ще остане без печалба. Тя му отплаща с добро, а не с зло, през всички дни на живота си. Набавя си вълна и лен и на радост сърце работи с ръцете си. Тя, както търговските кораби, отдалеч си набавя храна. Тя става още през нощта и раздава храна в къщата си и уреченото на слугините си. Намисли си за нива и придобива я. От плода на ръцете си насажда лозе. Препасва със сила кръста си и укрепва мишците си. Тя чувства, че занятието й е добро и светилото й не гасне нощем. Протяга ръце към хурката и пръстите й се хващат за вретеното. Шепата си на сиромах отваря и ръката си на нужделив подава. Не се бои от студ за челядта си, защото цялата й челяд е облечена в двойни дрехи. Тя си тъче килими, висон и пурпур е нейно облекло. Мъжът ти е познат при портите, когато седи между местните старейшини. Тя работи покривки и ги продава. Доставя пояси на финикийските търговци. Здравина, сила и достолепие са облеклото й. И тя се усмихва на идния ден. С мъдрост отваря устата си и кротка поука е на езика й. Наглежда домакинството вкъщи и не яде хляба на празността. Синовете й
стават и я благославят, мъжът я хвали и казва: много жени добродетелни е имало, но ти надмина всички. Красотата е измамлива и хубостта суетна. Но жена, която се бои от Господа, е достойна за хвала. Дайте й от плода на нейните ръце и нека делата й я прославят при портите. На третия ден след успението на Света Богородица пристигнал и апостол Тома. Той много се огорчил, че не заварил жива през Света Богородица. В желанието си да го утешат, апостолите му предложили да отвалят камъка от гроба, за да може да се поклони. Но когато влезли в пещерата, видели, че тя е празна и че на мястото, където било положено тялото на Божията майка, останала само плащеницата, с която били покрили. Като се събрали на обща трапеза и беседвали за успението, изведнъж чули ангелско пение и като отправили очи към небето, видели на облаците пречистата Божия майка, сияеща от слава и обкръжена от ликове ангели. Радвайте се, казала тя, защото съм с вас през всички дни. Изпълнени от неизказана радост, те извикали: Пресвета Богородице, помагай ни! От тогава апостолите повярвали, че Пресветата Божия майка възкръснала в третия ден след своето успение и с тялото й била взета на небесата. По-късно над пещерата, където било положено тялото на Божията майка, издигнали църква и от тогава започнали тържествено да празнуват Успение Богородично. Този празник е един от 12-те големи християнски празници и до днес. В дъжд, сняг и мраз и вятър студен се питам аз, къде си в тоя ден? Чуй, щом пролета свик откри света.
ако ти липсвам. Чуй сърцето си, аз съм този звук и те прегръщам. Всеки път, що му гаснеш, ще съм тук, ако измръзваш. Не търси подслон, студне е това на самотата. Болката не помага, а любовта. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Ако почувстваш, че си сам изоставен и неразбран, за мен спомни си, ще усетиш покой и тишина. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Болка и страх, всичко е прах. Не се обръщай назад, дишай тук и сега. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Аз съм с теб, погледни нагоре в небето. Ето ме, сред звездите, аз съм вечерница. Там някъде в облаци, в луди лози, от мигли запазили дъх на сълзи, от морския дом на соления рак, от някакъв стар ромагьосан син бряг, внезапно се ражда и тръгва към мен, когато не е нито нощ, нито ден, не плах сивоок, бледосинкав и тих, а жив, поразяващ, неистов мой стих. Аз падам в двете му властни ръце, а моето момичешко пъстро сърце вибрира в мен като щастлива пчела. Не чакам познатото тръпно ела. Аз тръгвам след него и знам, че е мой. На моите мисли блестящия трой го грабва. Къде съм? Сънувам ли? Аз попадам в някакъв бронзов Бургас. Слънце с магия на златен фонтан изригва от мекия свод разлюлян, а някаква матова странна зора ме прави щастлива и нежно добра. Дълбоко в хиляди живи води, в делфини, в звезди, невидени преди, в събуждане кратко на морския фар, откривам очудена някакъв чар. Защото до мене, разгърден и бос, реален и жив като ден и въпрос, е моят стих трескав и толкова млад.
единствен обичан, единствен мой брат. Аз следвам на времето светлия ход и искам, как искам след моя живот, пак някой да трепне, внезапно спасен, открил в моя стих своя пристан зелен. Морето. Най-голямото събитие. Как ме издига към върха си целия. Отново ме зазижда в кристала си. В блестящото съжителство с люспите на рибите, с крилете на комарите. Как ми тежаха дрехите и тялото, зазидано в паметта ми. Името, след оскърбителното, страшното в навика да се живее. Приеми ме. Никога аз няма да те принизя до своите печални средства за очовечаване. Аз ще живея с теб, тъй както рибите, за да си върна детското доверие в ръцете си, в нозете си. Прекрасно е, че си голямо. Може би единствено си вярно ти в строгата абстракция на картите, в най-мътните ми спомени. Как въздухът изгаряше хрилете ми и перките ми блъскаха дърветата и люспите ми падаха по пясъка хилядолетния преди сълзите ми. Море. И най-интимното движение, с което се съблече пред очите ми и се венча с въздуха. Ноември е. Сезонът на легендите и чашите. Ти смъкна най-драстично цветовете си по-голо и по-истинско от въздуха си извисиш срещу ми. А делфините? А тяхното грегорианско пеене на старогръцки? О, море на изгрева! Море на вечерта и полунощите! Опитомено в толкова пристанища. Върни ми и хрилете ти, и перките, и радостта ми от живота в твоето пространство светлина. А хоризонтите, как бягаха на пръсти по вълните ти, поети и моряци в отчаяние те гледаха. Голямото събитие в живота ни, може би единствено. Прекрасно съчетание на толкова несъвместими елементи, кончета, актини, съзвездия и гларуси. На пясъците пеещата струя на бившите скали. Но невъзможно е да продължа по ръста ти с думите. Ще спра, за да живея аз. Сълза съм аз от скулите ти, тръгнала към устните.
дойде моето либе. Дали мисли то за мене? И аз за него съм родена и за него аз ке умра. И аз за него съм родена
Не съм те никога избирал на земята. Родих се просто в теб, на юнски ден в зноя. Аз те обичам не защото си богата, а само за това, че си родина моя. И българин съм, не заради твоята слава и твоите подвизи и твоята бранна сила, а заради той, че съм безсилен да забравя за ослепелите бойци на Самуила. Да търси който ще в теб сполука бърза и почести и власт със страст една и съща. Страданието мен по-силно с теб ме свързва и нашата любов в една съдба превръща. Да се завърнеш в бащината къща. Когато вечерта смирено гасне и тихи пазви тиха нощ разгръща, да приласкае скръбни и нещастни. Кад бреме хвърлил черната умора, що безутешни дни ти завещаха, ти с плахи стъпки да събудиш в двора. Пред гостенин очакван радост плаха, да те присрещне старата на прага и сложил чело на безсилно рамо, да чезнеш в нейната усмивка блага и дълго да повтаряш: мамо, мамо. Смирено влязал в стаята позната, последна твоя пристан и заслона, да шепнеш тихи думи в тишината, в пилморен поглед, в старата икона. Аз дойдох да дочакам мирен замиг, че моето слънце своят път измина. О, скрити обли
печален странник. На празно спомнил майка и родина. Моя страна, моя България, моя тъга, моя България, моя любов, моя България, при теб ме връща вечно любовта.